Котаракът и мишоците. Имало едно време един котарак. Той бил толкова едър, че приличал на тигър. Щом се настанил в чифлика, всички мишки загубили ума и дума от страх. Не смеели дори мустачките си да подадат навън, а за търсене на храна вече и дума не можело да става. От ден на ден мишия род започнал да намалява. Едни попадали в жестоките котешки лапи, а други просто си умирали от глад. Най-накрая решили да свикат мише събрание и да поумуват заедно как да се отърват от кръвожадния звяр. Мише събрание! Мише събрание! Използвали временното му отсъствие и в уречения ден и час към мястото на срещата заприиждали делегати от всички краища на чифлика. Започнали да обсъждат положението. Можем да издълбаем дълбока дупка, за да падне в нея, предложил някой. Можем да го отравим, подхвърлил друг, но никой не знаел откъде се взима отрова за котки. Да му изгризем ногтите и зъбите, без тях нищо не може да ни направи, рекла млада вдовица, чийто любим съпруг бил разкъсан от котешките лапи. Само че събранието не одобрило напълно нито едно от предложенията. По-добре, и това Най-накрая погазената лампа се изкатерил един мишок с звънче в ръка и започнал да го дрънка, за да усмири духовете и да вземе думата. Полека-лека всички се смълчали и наострили уши, защото този мишок се славел като голям умник. Предлагам ви да му закачим това звънченце на опашката. На опашката? Звънче, да. Опашката, чухте ли звънче? Подрънкванията винаги ще го издават къде се намира. Браво, браво, браво. Да, така дори най-мудните и най-разсеяните между нас ще имат време да се скрият. Браво, браво, браво. Браво, браво, браво. Речта на умния мишок била прекъсната от оглушителни ръкопляскания и всички с радост гласували за оригиналната идея. Така ще му вържем звънчето, че никога няма да го загуби. Вече няма да ми се появява неочаквано, само като се сетя какво щеше да ми се случи онзи ден. Така е. Ала умния мишок отново дръннал със звънчето. Така, щом приемете моето предложение, тогава остава само да решим кой смелчага ще го закачи за котешката опашка. В залата се възцарила мигом гробна тишина. Аз не мога, защото такова... Плахо се обадил един. Бих отишъл с удоволствие, обаче, как да ви кажа... Аз мога да опитам, но... Съжалявам, обаче съм много болен. И аз не мога. И ние не можем. В края на краищата се оказало, че няма кой да изпълни чудесния замисъл.